Предстои да ви покажем една доста интересна изложба в рамките на съпътстващата програма на Ботеви дни 2023. Сега някой може би ще попита защо и какво общо има Ботев с скулптурата във Враца. Защо тази изложба е тук? И аз ще разкажа с няколко думи, въпреки че времето по принцип за тези истории, които предстои да разказвам, е доста кратко. Ами да речем, че тук във Враца е роден патриарха на българската скулптура, професор Андрей Николов, който не би имал шанса, без героите дали живота си за свободата на България, да учи в първия випуск на Държавното рисовално училище, да се утвърди не къде не, а в Италия, там където е творил самия Микеланджело, и да се върне в България, за да постави основите на българската скулптура. Именно един такъв човек, изкушен от българската скулптура, ще ви покаже в момента. Милен Каменов, кое ви провокира да направите тази изложба? Провокираме естетиката на неолит. Изглежда ми доста съвременна и... Нека да покажем тези хубави експонати и ни разкажете, това е всъщност тази колекция, която касае неолита. И да не пропускаме, че Враца има нещо общо и с неолита. Да. Тук само на 10-15 км е открито неолитно селище от преди 8000 години. Оттам ли почерпите вдъхновение? Тези предмети са в стила, в който работя, вкаран в неолитна стилистика и технология. Техниката е много стара, рагу се казва, или пушена керамика. Инструмента за полиране на предметите. Може би трябва да го покажем, инструмента за полиране. Ето го. Един кремък, който е изкаран от такава къща неолитна. И аз продължавам дейността на този камък след повече от 5-6 хиляди години. Продължавам същата дейност с него и... С него правите и нещо свързано с живота на траките по тези земи. И тук ще подчертаем, че по тези земи са живяли трибалите, едно от най-силните тракийски племена. Разкажете ни за тази колекция, колекцията с ритони. Колекцията с ритони, тук на тази колекция експериментирам с полировката с това камъче. И това са ефекти, които са получавали древните хора без глазури, както в съвременния живот и технология. С полирането с камъчетата са запечатвали съдовете да не пропускат вода и течности, за които са ги ползвали. Това е бил естественият начин да направят този съд функционален. Трудоемко ли е това, което правите? Не бих казал, че е трудоемко, но си изисква определени знания, упоритост и средоточие. В предварителния разговор казахте, че изключвате разума, за да направите това. Кое ви ръководи тогава? Този проект постави границата между менталното творение и интуитивното. В менталното творение ние прекалено много включваме ума си и той много пъти прави нещата да изглеждат по-измъчени. Или да имитираме някой по буквален начин. И целият ми стремеж е към чистотата и към този творчески импулс на интуицията. И се стрема да използвам знанията, академизма като опорна точка, но не като главното водещо нещо в творческия процес. Така, и третата колекция е наречена глави. Тук виждаме нещо, което като че ли прилича по-скоро на някакъв мексикански мотив, или се лъжа? Тези глави, те са смесица от различни животни, не са определени животни. Всеки може да види кон, козел, бик, но реално аз ги смесвам като анатомия. И това е подготовката за стилизацията на ритоните. Получиха се доста монументални от тях. Така, нека да се върнем обаче на неолитните пластики. В предварителния разговор разбрах, че искате да ги направите монументални. Как? С увеличаване на размера в камък. Това е посоката, в която работя от десетилетия вече. Покажете ни как би изглеждал един експонат позициониран между блоковете. Няма как да ви покажа, но примерно е тая работа, ако е 5 метра между една модерна сграда, примерно от стъкло, тази работа, ако е от камък и увеличена, заклещена между двете сгради,
би въздейства супер много. Правили сте портрети и на Ботев. Какво можете да ни кажете за тях? Мога да кажа, че това е вече съвсем друга посока. Там се влиза в друга енергия и в една рамка. Първо трябва да се отговаря на един образ, който е наложен от векове, като образа на Ботев, като това за усещането за Ботев. Подготовката отнемаше доста време, трябваше да изчета всичко и да заживея с... да се опитам да заживея с това, което е мислил той. Да се докосна до него по-адекватно, за да мога по-адекватно да реша задачите. Кое най-вече взехте от неговия темперамент, за да направите неговия образ? Експлозията от енергия, с която правих бюст. Готов ли сте на такова друго предизвикателство, защото има много творци, които са пресъздавали образа на Ботев? Готов съм винаги. Как си го представите? Следващия монумент или... Вашата следваща скулптурна творба, посветена на Ботев. Ако го разкажа, това ще ми ограничи творческия процес. Тоест и тук имаме тайни? Да. Според мен думите много пъти развалят процеса и аз с години стоя заключен в ацилето и мълча, така че... Без излишни подробности, както се разбра, това е тайна, но пък с още едно нещо свързано с Ботев. Защо скулптура и защо Ботев днес, в рамките на Ботеви дни 2023? Нека не забравяме, че все пак първият паметник на Ботев в България е създаден именно тук, във Враца.